сигурна. Моята любовни са мутата, всяка нощ стои той зад вратата. Стига с тия претоплени манди, бе, леко кафе пак. Боже, каква колхозна му сунат. Ренжната битка. И как така хема нокаутирам, хема на пийски шампион. Остав, оставка! Ирка, по-хво ли беше по главата по кухата манерка да го тресна и въобще да хой да каже салам алейкум ала, а може хвърлете един боб от сайта, да ми настигнат погледна. Кой? Изключително отпадъчно ли знание, провинциалист? Безобразен селски пачан, някаква руси. Предгнева смесица между Азис и Елза Парини. И двамата изглеждат ужасно грозно. Боже, каква просташка, унизителна, долна, долнопробна дума щъра. Човек дава шокиращи скрити за Стефан. Who the fuck is Стефан е въпросът тук. Опитах се... Така, ще трябва на Гала Мари Константин. Мари Константин. Константин Мари! Къде отиваш, Мари Константин? Какво е това и това си покажа? Направи да скараш шокиращи разкрития с отношението с гаджето на майка си. Защо Мари Константин има отношение с гаджето на майка си? Без да искам се опитах да отровя Стефан. Хайде сега. Хайде сега без да искаш. Айде не да нас дива. А реших, че ще правя вечеря, която се стои салата, картофи са розмари. Бях много малка, не знаех, че мразата между сухата поправка и прясната. Сложи количеството, колкото казвам в рецептата на сухата поправка. Цялата тъща ми беше трудно си поеда жлъзно. Сервирах, но само Стефан реши да хапна картофите, за да не ме обиди, щях да го отровя. А до ден днешен не яде розмари ни го мрази. Признавам, няма дама, ще е помогала. Случката се разиграла преди доста много, но и до днес се помня главните източница Мари и Стефан. Невероятна новина от сайта Марица. Марица! Що за нещастници? Кой е написал тази статия си умист и хуморар е взел за това? Боже, уволнете тая бездър! Какво е това унижение? Как ще напиша статия за някаква Мари Константин Стефан? Ние не знаем кои са бодомите нещастници и техния розмари. Who cares, бе? Кого го интересува тия никакъв? С какво ни занимавате въобще? Защо въобще трябва да слушаме това и да го четеме? За кои са тия хора, че хапите хартия, мастило, интернет, пространство и време човешко? Ма пишете за някакви що годе популярни хора, що годе с нещо известно. С какво са известни Мари и Стефан? Едната дъщеря, другото гадче на Гала. Напишете за съседите на Гала. За 26-тия братовчет на Гала. Ма какво са селените на Гала? Няма ли да видим те ядат ли розмарин? Мащърка ли поливат в чая си? Какви неща са ми си. Ранец бе нокаутиран в финала на кратето, когато се събуди разбра, че олимпийски шампион. И как така хема нокаутиран, хема олимпийски шампион? Тя на най-от израелката се изтърва бухалките. Изтърва бухалките, дадох и златен медал. И ранеца нокаутирали го олимпийски шампион. Събутния финал на кратък комите при мъжете 75 кг станахме свидетели на доста странно развитие, повече от странно бих казала. Тарек Хамеди от Саудитска Арабия водеше уверено мач и контролираше нещата срещу иранца Саджад Ганзадже. Ганзадже. Имаше и преди една резултат от 4-1, но след което нещата се обърнаха. Състезателите от Саудитска Арабия нанесе мощен удар с крак по противника си и го прати в безсъзнание. Саджад се съвзе едва след лекарска намеса, като бе изкаран на носилка от татамито. Въпреки че Хамеди нокаутира Ганзадже, златото отиде на сметка на Иран. Защо? Аз мога да спра. Човекът го нокаутира, той е победил. Ами аз мога да постава. Стига вече с тия политически решения и на песенни конкурси, на спортни състезания, по олимпиади. Ама не е красиво така. Съдиите прецениха, че ударът на Тарек е бил забранен, тъй като попадна в врата на главата на противника. По-хво ли беше по главата на кухата манерка да го тресна и въобще да ходи да каже салам алейкум ала, да поздрави Аллах там. И отиде да настъпи и денят на страшния съдзане. Съдния ден, да се срещне с съдния ден. Що го дай по врата, не по врата. Той по врата го дай, но не ригнал към банката, ви искаш по глава. Той от един удар по врата припадна да иска по главата да го дай. Боже, уже се ви иска. Ганзадже да успя да се свести на церемонията по награждаване. Едва успял Ганзадже да се свести на церемонията по награждаване, която бе малко по-късно. Боже, тия от гроба са го извадили, издърпали са го от лапите на смъртта, сами само да му могутат този златен медал в ръцете на иранец.
какво става с Иран? Някакви военни събития ли? Но пак ли някаква газ от тях искам или какво? Ни до Дони Мохамеди обаче изглеждаха доволни, представи се на татамито на Иван, да приеха с бас. Приеха с бас и ще кажа, че ще ги да, такова, да екзекутират там. На този Саудитска Арабия трябваше малко по да се отнесе по-рязко към нещата. Какво означава това? Той го е нокаутирал, значи той е победил, те са го щетили. На по-подиума Ганджаве, не стига бе как се чете това, Ганджаве. Ганджаве може да по-скоро, заде разбира се. Защо ще така грешна, аз хем видна арабистка, да се да. Но този Маган Заде вдигна ръката на противника със знак на уважение. А може просто да признам, че Хамед е по-добър от него. А може хвърлете един бог от сайта, да не стига да погледна. Кой бог хвърлете? Да видите, а може, Алена ли пише тук врачка по статията за този сайт? Какво значи а може? Вие не знаете, че всички спортни състезания приключват така. Особено двубоите на победилия му отива другия загубили ръката и това е Божия нещастен ти, който пише тук вълнете ти, а отвън остав, оставка! Радвам се златния медал, но съжалявам, че го спечели по този начин. Срамота върни го, това е достойно, има имам един мъж, защото малко достойна, лакше да накажа за това подно даяние. Ти не заслужава златен медал, ти се пълно калтиран вън, заяви раницата на пресконференция. Унизителна работа. Церемония принадлежи